Днес ще ти покажа как Modes and Routines превърнаха телефона ми в малък, но верен асистент. Няма да ровим в излишни настройки, а напротив, ще ти покажа 3 рутини, които аз използвам всеки ден. Отварям Settings, Modes and Routines и си закачам пряк път. Трите точки горе вдясно, Show on App Screen. От тук нататък всичко е, ако се случи X, телефона прави Y. Започваме с рутината at Work. Всеки делничен ден около 8:30 съм пред офиса. В секундата, в която GPS-ът види сградата, телефона преминава на вибрация, хваща фирмения Wi-Fi и на заключения екран се появяват два бутона. Приложението, с което поставям електронни подписи, и календар за графика ми. Когато си тръгна от работа, рутината спира автоматично, коригирайки звука, Wi-Fi и бързите бутони на заключения екран. Следва Full Battery. Обикновено зареждам телефона си вечер, но идеята да стои на 100% 2-3 часа не ми харесва. Затова активирах рутина за известяване. Щом се зареди на 100%, се чува кратка вибрация, екрана светва и виждам нотификация Fully Charged. Чуя ли това, махам зарядното и знам, че ще дия батерията. За да го активираш, влез в Settings, Modes and Routines, таба Routines, търсиш въпросната рутина и кликаш бутона за активиране. И накрая тестене на батерията нощем. Рутина, за която си говорихме и в предходните видеа, за моментите, в които хвърлям телефона на нощното шкафче и забравям да го включа в зарядно. Рутината проверява две условия. Часът да е между 2 и 8 и устройството да не се зарежда. Ако са изпълнени, Bluetooth, Wi-Fi, мобилни данни и Always on Display изгасват. На сутринта батерията е на почти същите проценти, на които си оставил и вечерта. Тези 3 сценария ги настроих за по-малко от 5 минути общо. Ако ти е любопитно да експериментираш, отвори таба Discover и ще видиш шаблони като Morning Music, Driving и много други. За нещо съвсем твое, натискаш бутона плюс в Routines. Можеш, например, да поставиш NFC етикет до входната врата, да го сканираш с телефона и да настроиш рутина, която управлява дома ти. Включва лампите и климатика, например. Ако тестваш някоя от идеите, остави коментар.